Ще объркали COVID плановете на туристическия бранш и тази година. Виждате, че по области вече има доста сериозен ръст на заболеваемостта, както и рестриктивни мерки на някои места. Ще разговаряме следващите минути с Румен Дърганов, директор на Център за анализи и оценки в туризма. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Притеснява ли ви това, което в момента се случва с. COVID в страната и фактът, е, че примерно в а, области като Бургас и Варна, туристически места а, вече се връщат и маските на закрито. Постепенно виждаме някакви рестрикции да се въвеждат. Значи, обществото е изключително добре подготвено да реагира на всякакви такива мерки, които биха състрашили а, неговото добро... неговия добър начин на живот. И от тая гледна точка аз виждам как независимо от а, това, че цялата философия за COVID и всякакви други болести продължава по някакъв начин да се нагнетява в обществото, тя няма това влияние, което имаше през 2020 и до някъде и през 2021. Нито като а, усещане за това, че всички тези коментари имат някакво, някакво значение вече към обществото, защото категорично се определило за и против. Нали, ние имаме и едното и, и другото. И от тази гледна точка виждаме, че дори темата се неглижира в известна степен, а пък и така наречените специалисти, особено тези, които се опитват да налагат някакви мерки, са изключително предпазливи. Вижте какво казват нали? маските, няма да се използват в заведенията за хранени развлечения и в спортните зали. Тоест, те неглижират дори от тяхната професионална гледна точка, дали тези мерки трябва да се спазват насякъде. Ако има някаква мерка, тя би трябвало да се спазва насякъде. Падна правителството, вече съвсем ясно става, че няма никакъв план за действие, защото новото правителство трябва да прави свой план, ако иска да прави свой план. Оказва се, че всички заповеди, които се издават от местни шефчета, противоречат на Конституцията и не може никой да забранява на никого или да му налага по какъв начин да се облича, камо ли да си слага маски и къде точно да я слага. И въобще цялата философия а, носете маски по граф Игнатиев, за да не ви блъсне трамвай, въобще не работи. И от тази гледна точка няма и притеснение а, по отношение на хората, които се занимават с туризъм, освен докъде би стигнала диващината някой, но тя никъде не може да стигне, защото дори не може да се контролира. Тези, които са контролерите нямат мотивация да спорят с когото и да било при положение, че става въпрос за противоречие с Конституцията. Тоест, вие какво очаквате от служебното правителство? Едно напълно либерално отношение към числата в момента, по примера на Гърция, може би. Ми едно съвсем нормално отношение. Както казах, не е необходимо да се носят маски по граф Гнатиев за да не ви блъсне трамвай. Значи, опазването на всеки един, това е негов, негово лично задължение и проблем. И няма как ние да налагаме. Това го видяхме и през 21 година, ти не можеш да наложиш на някой, който не желае. И ти сега да... Инжекция, бустерна доза, маска, каска. Не. Значи, бабите ни на времето ни казаха, Ми си ръцете, не си бърки в устата, нали, така, така, така. А, сега а, нас ни учат от деца, нали, да спазваме хигиена. Съвсем ясно е, че трябва да спазваш и разстояние. Ако видиш, че някой зачервен червен кашля в тебе, дръпни сна страна, измиси ръцете, ако искаш служи си маска, ако искаш каска, каквото искаш, твой. Ти трябва да се опазиш. Значи, а, тези хора, които влизат в самите отделения, в които са най-болните от всякакви инфекционни болести, как се опазват? Ми те е, си слагат шлемовната. Си се... ситуацията в момента и повишената заболеваемост на този етап не се отразява на поведението на. Не на обществото. Туристите. Значи, няма отлив. Не, това е на някакъв... Туристи, няма отменени не, резервации. Не, не, не изключено. Не, значи, не, не, не. Туристите. Туристите отдавна обръгнаха на тези неща и не слушат никого. Те още не се съобразяват с тези идиотчини, които някой така мислят, че са много умни и ще им наложат някакъв друг лет на обществото. Просто това е неглижирано. А войната в Украина фактор ли е за този туристически сезон? Ни тя не е фактор. Нали? Някой да говори за война, вие сега като погледнете плачовете пълни с народ, с чадъри и хората вътре в морето, вие си говорят за война. Да, да. Или общо но тук там изплава нещо в морето. За сега нищо е не е изплавало. Нали, то... Ние по едно време пуснахме това лаф, нали, че ще има някакви мини, обаче се оказа, че пък ако няма мини, тези, които дойдат, са дошли да видят мини, ще си искат парите обратно. И така, така че се разбрахме, по-хубаво, ако има има, ако няма няма. Оказва се, че няма. Ето, вече тръгнаха и зърновозите, така че а, войната си е война, тя се води по някаква там локална схема, бият се някакви държави, и, но това по никакъв начин не се отразява негативно. Тъй като дори освободените летателни средства направиха така, да има много по-голям интерес към летищата Варна, Бургас, Пловди, в което не се е радвало на такъв голям интерес нали, от компании, които искат да кацат на него. И то има увеличение на, на интереса към, към, към това летище. Не говориме за София, нали, вече какъв е трахника. И по същия начин хората си пътуват абсолютно свободно в цял свят. Вижте и София е празна. София си изпразни, може да паркирате където искате. Традиционно през август е така. Еми традиционно това означава, че хората не са в бункери, нали, в скрити, колите им заредени, за да готовност да се евакуират. Нещата нали. са абсолютно спокойни. И тук пак се пресоли супата, нали. така и не можа да се разбере е, хората, които от Украина беженци ли са, не са ли беженци. Половин милион влезнаха в страната, от тях 400 хиляди си тръгнаха обратно, че не им харесвало. Ама айде да кажем, България, ние сме си е, от край време така си мислиме, че сме зле. Обаче, те на тях ни им харесва Франция, ни им харесва Германия, защото ни... се оказва туризъм. Значи, отива за сметка на Европейския съюз, въобще не се, возиш, не се водиш беженец, не подписваш никакви документи, които да задължават да работиш или да стоиш, вози се безплатно на градския транспорт и на е, Влакове и на други там обществен транспорт. До, до момента, до който тези държави се усетиха и казаха, не, не, не искаме, такива не искаме. Значи, ако вие действително имате някакъв проблем, елате, започнете да работите, социализирайте се, направете нещо. Ама да дойдете тук, да стоите известно време и след това да се върнете, не. По данни на бившата власт, обаче, вече в България има поне 86 000 украинци, 000. които предстои да бъдат от... интегрирани. Ама да от, ез... малко, от... от тези 80 хиляди пак част се върнат обратно. Значи тези, които са започнали работа... Да се надяваме, работата, че войната ще приключи и всеки ще може да се върне да, но... в, в дома си. На това разчитаме всички, но ам, до този момент какво показват вашите разчети за това как протича туристическия сезон? Ще бъде ли по-добър от миналогодишния? годишния и ще спаси ли българския турист от ново сезона по нашото Черноморие? Ми, общо за сезонът тече е много силно. Това, което многократно го казахме, да даже се наложи да спорим, ще има ли... Не. Пълно е. Ето не, не. сега да видят, пълно е с туристи. То пак, ам, не само български, но и чужестранни туристи. Миналата година а, имаше червен светофар към България. Не можеха да летят чартаните полети. Сега всичко ти Имаме от всички националности а, нали, а, хора, които са по морето, включително украинци и руснаци. И а, от тази гледна точка сезона протича много добре. Сега. Ние се движим около 14% под нивата на 2019 година пред пандемичната година, т.е. не сме, а, няма да имаме 12 милиона и половина влезли в страната чуждестранни посетители. А, те ще бъдат по-малко, но, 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 но в същото време огромен ръст нали ми спрямо миналото година. И всичко се движи съгласно така да се каже, нашето очакване. Ние излезахме с две неща миналата година. Едното обяснихме какво е индустриализиран туризъм, то е поточен туризъм, mm -hmm. който е с чартаните туристи. След това обяснихме какво е това дисперсен туризъм, този където идват с ниско тарифни авиокомпании и върват където им видят очите. Това е поколението Z, което е модерно поколение, търси друг вид продукти и забавления. И освен това м -м, публикувахме теория на прожирната ни в Съединените щати, за да кажем, че в covid 19 се съхранява цялата енергия, цялата енергия, която е в суперструктурата и инфраструктурата на туризма. Тоест масите, чашите, възглавниците, леглата, всичко си остана, не след, като, след пожар, или цунами, или война, или пожар. Нали? Всичко е запазено. Тоест, цялата енергия имаме и тази енергия на пружината ще се изпразни в 2024 година. Тоест, тогава ние ще имаме изцяло пълен капацитет. Добре, благодаря ви сериозен ръст на туризма през това лято. Сега Сериоз. се прехвърлям.